Тадам! Party Drinks вече е напълно обновен. Нов, удобен, стилен и красив дизайн. Реалистични снимки, огромен избор от напитки с високо качество и изгодни цени. Вече може да завършите поръчката си като гост, за да бъде пазаруването ви максимално лесно и удобно. Или пък да използвате акаунтите си в Google или Facebook. Работим с двете куриерски фирми за цялата страна с PV акаунт. Плащане при доставка, банков превод или плащане с карта, издаваме данъчни фактури при необходимост. Открийте бързо любимата си напитка. Или пък изберете подарък за любим човек. Предлагаме опция да добавите картичка с ваш текст, така да изненадате любимите си хора дори отдалеч. Или пък да опитате нов вкус. Времето е идеално за хубаво червено вино. Всичко бързо и лесно на Party Drinks BG. Очакваме ви!